хора. Hello, guys! Добре дошли в новият ни влог. Добре дошли на всички, които ни гледат и за първи път. Добре дошли в нашият канал. Днешният влог ще бъде много вълнуващ, защото сега хапваме, след малко се оправяме и отиваме към болницата, за да може да посрещнем бебе Самуил и неговата майка Ани, сестрата на Ради, нашата кума. Вече сме Войчо и Войчо. Да, вече Войчо сме Войчо. Войчо и Война. Точно така. Не харесвам тези титли. Малко е, но реално, да. Така е, по роднинска връзка е така. А, може би белото може да ни вика така. Може би казва и по име. Аз ще му кажа, със сигурност да ми казва Войчо. Е, защо? Не ми харесва Войчо. И малко е. И на мен Война много не ми харесва. Ма и Лелю не ме тиха, и Лелю. Лелю, Чичо, по-става. Чичо е най-добре. Чичо Радо, добре, за че има Войчо Радо. Нещо ме кеш. И така. И така. Да, вече сме Войчо и Война. Днес ще имаме изписването. Бябчето сме го виждали само на снимка, много е сладичко, маничко. Сега сестра ми всеки ден така ни пращат малко снимки, откакто се родила. Вече така се заформя повече. Да, защото тя роди естествено и бебчета, когато се раждат естествено, повечето от тях са по-смачкани, отколкото ако се родят секцио. Като се родят секцио са доста изписани. Ти през някакво сантиметра канал. През 10 сантиметра ти ще си. Ти ще си смачкан. Ние сме били. Да, да. Така да, ти си сега съм била секция. Аз съм роден 2 седмици по-рано и съм бил много малко смачкан от бебе. 2800 е бил Ради, аз съм била 3200. Не, не. Мучи си. По-едро бе, да. Сега съм по-добре. И така, закусваме. Ради си е направил, то също заедно ми направихме, протеинови гофрети. А пък аз съм на смути купичка, ако така мога да го нарека. Тук имам замръзени горски плодове, кокосово мляко и една доза протеин на прах. Защо не хапвам това, което Ради хапва? Защото ми излязоха изследванията, които направихме, не знам дали сме споделяли. Не, тук не сме споделяли, ти в твоя канал ще качи скоро видео. Да, ако вече не е качено, когато гледате това, в което всъщност ще говоря повече на тази тема. Но накратко направихме тест, в който изследвахме определена група храни, 90 храни изследвахме, които най-често консумирам, за да видим дали имам непоносимост към някоя от тях или съм я преконсумирала и е необходимо да я спра. Излязоха ми яйцата, съответно в гофретите има яйца. Яйцата са завишени, млечни продукти. И също така храни съдържащи глутен. Да. Това също. Естествено може да консумирам безглутенови продукти, например овес, който е безглутен и много-много други продукти. Но сега реших да го направя по-радикално, за да може наистина да видя резултат, а не постепенно да изключвам едно по едно нещата. Единствено протеина на прах все още не съм го изключила. Скоро ми се мина на телешки. Да, това е вариант, защото тя към телешките продукти няма, няма завишени стойности. Да. Всъщност може да ги приема. Защо решихме да направим тия изследвания, аз даже да кажа. По принцип аз съм много скептичен към кръвни изследвания, които едва ли не след това ти казват какво трябва да изключиш от хранителните продукти, защото е много относително. Но при нея решихме да го направим това нещо, защото тя дълго време, тя доста месеци, може би над половин година, се бори с акне по челото. То не е точно акне като пъпчици, е по-скоро зачервявания, да, най-вече. Но и малко акне и някаква много странна ситуация, защото ходихме при квилине, дерматолози, маза с квилине, изследвания, хормонални изследвания, други изследвания. И нищо, смисъл, реално нищо не помага. Не, реално всичко излезе добре от към други изследвания. Да. И решихме да пробваме с това. И честно казано, аз си мисля, че би имало ефект и може да е от това с наслагването на годините, приемането на тези храни. Съвсем 5 години. Да. Откакто тренирам, аз приемам почти една продукция. Същи храни, да. Почти всеки ден. Да. Яйца, и млечни. И двамата ядем, да. Както се казва, всеки ден. Ден. Аз от 10 години ям по 4-5 яйца всеки ден. Да, просто ти нямаш някакви индикации, иначе според мен на теб ще излезе. Да. Че яйцата си ги преконсумират. Много е добро. И така, по принцип може в друго видео да говорим повече. Аз ще ви споделя, ако има резултати, съответно виждаме някаква промяна. Между другото, сега виждаме промяна. В мен съм с грим, но зачервяването са много по-малко на лицето. Съгласен съм. Сега, в началото. Да. Желателно е най-малко за 5 седмици. Да се спрат. Толкова пише в изследването, се дават насоки. Добре, ми започваме да хапваме, за да не закъсняваме. Аз само искам да ви представя един нов сос за чимбим, защото просто е брутален. Аз между другото го видях. Кухисен крим.
Ами трябва да им какво съдържа. Ще малко ще проверим и ще ти кажа, може да ядеш. Но то скуша го ям. Аз мога да го ям, така че... Смесо. Може и тук не да се сложа. Има вкус на бисквитки Орео. Соса е с много малко калории. И е брутален. Има на 100 мл, добиете представа, 14 грама въглехидрати, но никой не си слага 100. Не, 100 мл е мега. То това е една трета от соса, да. Никой не си слага. И сега на лафа, на гофретките ще е много. И мирише... Не, много повече ми харесва от шоколада, защото до сега все шоколад се поръчвахме. Да. Много любов. Наистина, препоръчваме ви да го пробвате и може естествено да използвате код за отстъпка, Козмонови 5. Линк към уебсайт на Jim Beam има до описанието. Може да използвате кода, по този начин спестявате и подкрепяте. Както аз казвам, спести и подкрепи. Между другото, има вкус на сладолед. Много ми харесва. Искаш ли да пробваш? Вкус на сладолед. Ммм, да. Нали? Ето я Леля Миши. Ще види племенника. Леля на 9 годинки. Ей, да, честито, ние не успяхме да честотим. Не, ти звъняхме, да, ама ти си бил на работа. Спрями телефона, толкова да. Много хора ми звъняха и ми изпадаме телефона. Нормално. Как е чувството? Добре. Готвя. Виждал си го на снимка само, за сега. Само на снимка, ама сега ще си го слушам. Видя, че прилича на него и сега да го видя на живота. Как е прилича на те повече, да? Не, не знам на кой прилича се. Той има да бърсте, ама да. Очите са вашите. И гушката. И гушката. Големи. Мите, ти ще ставаш чичо? Да. Вече си чичо, де? Да, вече. Как е чувството? Много готино. Чичо на колко години? На 12? 12, да. Скоро 13. Аз когато съм се родил, брат ми е бил на 13. А, супер. Съвпадение, да. Да. Баба Мария. Да. Как сте? Супер. Пожелавам на всички баби, на всички жени да изпитат такова чувство. Да станат баби. Баба съм. И това е баба Кати, майката Начо. Тя не изглежда като баба. Той ти не изглежда като баба. Нека да бъдем честни. Чакай да си скрием мама по белените си. Съмчи! Как е мило? Не знам. Сега ми кази здрасти на тати. Ти си му копия. Я виж какви модерни баби и дядовци. Ми е така да се отвори очите. Е, можеш от по-близо са да го покажеш. Само да не го целува. Само че кал гиал, че е по-далече. Ти си го... Ооо, ще плаче. Ей, да се снимам. С момчетата се играе стабилно. Ще играем на футбол, футбол, баскетбол. Ще видим, каквото му харесва. След като изписаха бебчето, отидохме да хапнем. В болницата имаше едно заведение, така че цялата рода хапнахме. След това Ниачо се прибраха вкъщи, защото трябва все пак да не се оправят, имат си техните си работи с бебчето сега. Дори не знам точно какво се прави след като едно бебе се изпише, но има със сигурност какво да правят. Майка ми отиде да помогне на сестра ми за някои неща да обясни, защото майка ми е не само родител на три деца, родила е три деца, но също така е работила и като акушерка доста дълги години, изродила е доста деца, така че тя има така доста опит, с който може да помогне на сестра ми в нейните първоначални стъпки като майка. Аз оставих Мишето, моята малка сестра и Ива да се разхождат, защото времето е много хубаво. А сега отивам до една гума джиница, защото открихме преди малко, че някой ни е забил пирон в една от гумите и гумата спада. Оказва се, че не е забил нарочно, защото пирона е влязал с тъпото нагоре. От тежестта на колата казваш? Да. Еми, добре. Това е успокоително до някъде, защото си бях помислил, че някой
е харесал колата да изпива пирон. Имаше два пирона даже. Единия така централно, този странични. Не знам, явно е минато през някакво място пирони, някакви дъски. Ще караме водни колела. Озовахме се на Панчарево за разходка. И само вижте как сме облечени с рокличка за посреща на бебенца и с сако. Прахме се обратно вкъщи след разходката до Панчаревското езеро. И сега ще готвим риби цибули. Аз не съм готвил сега такава риба. Прочетах в интернет как да си направим титан. Ето, рибата е изчистена. Мисля, че трябва да я резнем главата, защото кой иска да яде глава на риба? По принцип някой ги пекат и така на фурна. Ами не, то реално ако имахме скара, примерно, щяхме да изпечем така просто на титан, няма да се хване с главата. Така че ще ги кръцим на главата. Ще пробваме първо с един брой рибка на грил тиган, да видим как ще се получи. Въобще дали ще успее да се спече, защото рибата е доста дебела. Не съм сигурен дали ще стане. Ще тестваме. Ако не стане добре, на фурна ще ги сложим. Първата рибка се получи добре на тиган, така че сега ще направим и останалите там. Абе, Ради, как съм дала си? Тя е направена на ветрухи. Ти я направи така. Еми аз я направих, да я пробвам, а не е за представител на... Не, само казвам, че се е получила пък, че е раздробена, ясно. Супер! Дегустирали сме я. Време за вечеря. Готови сме. Приготвихме рибката ципура. Това не може да за всички. За миши няма. Не, миши си хапне от някои от тези големите там. Огромите. На майка и баща ми с главите. Главите, да. Тлъстите риби. Продължаваме влога, втори ден с нас. Днес също е много вълнуващ ден, защото имаме фотосесия за новата колекция на Genesis. Новата бешевна колекция на Genesis. Бешевна колекция, да. Пролет, лято. Нали така? Yes. Много яко, нямам търпение да видите цветовете, защото са актуалните за сезона и са много-много яки. Цяло моделите са много хубави. Сега сме на път да вземем един от моделите, да. Да. В смисъл... Момиче. Момиче, да, защото аз това се обърках, да, за дрехите и за модела. Да, ще се снимам аз с едно друго момиче, Криси се казва, ще я видите след малко, а при мъжките продукти ще се снима само едно момче, без Ради, защото Ради в момента не си харесва формата, защото бешевните продукти за мъжете са по-впити. Брат Финдъл. Снимахме го него с мъжките продукти. Брат свещеник. Нещо от гледаме един сериал и там са... Брадър, какво беше? Да. Брадър Биока. Един свещеник. Брат няма значение. Всичко е точно много готи на нова колекция. Скоро излиза. Ама трябва да си як като него все пак, за да... Чак. Ти седят добре. Ето, да. Мен съм мазничек. Смеш оранжево. Доста добре се мачват продуктите. Вече ли? Бели, ура. Приключихме с снимките и сега отиваме да хапнем суши и други вкусни работи. Там че аз ще хапва бургер. Не иска суши. И аз не изкушавам за бургера, но мисля, че сушито ще наделее днес. Каквото има? Абсолютно. Снимките как станаха? Какво ще кажете? Супер, тази е възлипки. Супер. Кажи нещо, е влогърки. Може да кажеш тази огромна маса. Няма тъпен да ям. Си готова да се вземе за вълци? Гладни сме като вълци. Вече сме обратно вкъщи. Мислихме да тренираме, но тъй като... Аз бях надъхана. Да, но вече 9 часа фитнес работи до 10. Много се забавихме. Ай, сме много изморени. И сме изморени и щяхме, ако отидем на фитнес, много да бързаме. Затова преценихме, че просто утре ще отидем. Аз така речи имам
4 тренировки, ще мога да ги направя до края на седмицата, ти ще направиш повече обем просто. Да, нямам проблем. Просто и наистина доста сме изморени, защото 6 часа снимахме без да спираме. Да. И това е доста измарящо. С тези вас, които си мислите, че просто да се снимаш, просто да снимаш е много лесно. Не е лесно, всъщност е много измарящо. Но беше много приятно. Но беше супер, да. И готино. Това може би беше една от най-приятните фотосесии, които сме правили. Да, много яка беше фотосесия. И продуктите са много яки, и кадрите са яки. И така. Когато гледате това видео, има две опции. Или ще се излязли, или няма да се излязли. Това няма какво друго. Може да, но най-вероятно няма да се излязли, а след някои ден ще предстои да излязат новите продукти, тази нова бешерна колекция. Линк към Genesis има до описанието на този клип, както винаги, така че следете. И много ще се радваме, ако когато гледате този клип и продуктите са налични, да си закупите и да подкрепите това, което правим и да станете част от голямото семейство на Genesis, защото сме сигурни, че ще ви харесат продуктите и сигурни, че ще правите много яки тренировки с тях. Да, особено тези нови са много удобни. Втора кожа. Благодарим ви, че гледахте този влог. Надяваме се да ви е бил интересен. Беше по-динамичен, по-различен влог. Доста неща се случиха в него. Ако влогът ви е харесал, палец нагоре, може да оставите коментар и не забравяйте да се абонирате за канала ни с камбанка, за да не пропускате следващите видеа, които предстоят. Вече сме подготвили всъщност следващото, което предстои. И също е много яко. Ще се видим много скоро. Обичаме ви. Bye. Peace.